Смуштаваємо посол. Не, то на окі буває, мабуть. Проверяла, като тръгнеш, а не да махаш и там. Ви сега, значи той са азото и си да мута като фокси. Ако паре на ход паре, ако не го минаваш и паре. Тук смяташ 15 пътя там. Скъпали са бе? Да. Е, добре. Аз това признавам. Ако паре, ако не, ще ти видиш. Той мъж, Паща. Да, коя пита, бе? 38 ли? 38, да. Ай, аз съм глобов сигнал. Пускай глоба, другите апарати. Чакай, ма. Няма, няма. Няма го това. Добре, айде, ева там. Ева там да ги да... Това не мога да ме правиш. Сега не сме на ход, не сме на гората. Кола, бе? Аз дойде да бях изкарал, бе.